Здравейте! Аз съм Виолета от Меродия БГ и се намирам на адрес Христо Ботев 77 в София в заведение All Life, заведение за здравословна и бързо приготвена храна. Днес ще ви дам втория съвет от поредицата за съвети за приготвяне на паста. Той е свързан с температурата и водата, в която се вари пастата. Пастата задължително трябва да се вари в огромно количество вода, максимално повече. Средно водата трябва да е около 1 литър на 100 грама суха паста, като водата задължително трябва да е подсолена. Необходимото количество е една супена лъжичка на всеки 100 грама суха паста, която използвате. Както вече знаете от предните ни клипчета, няма да повтарям, тенджерата трябва да е с голямо дъно, дълбока, за да може пастата да се свари по-добре и нещастето от нея да се отмие лесно, за да не се получи пастата на моноблок. Друго, което искам да ви кажа, е един от най-често срещаните видове паста, които най-много се използват от нас, това са спагетите. Разбира се, дори в тази огромна на пръв поглед тенджера, те трудно се събират. Затова моят съвет е, въпреки всичко, не ги чупете на 2 на 3, а след като водата заври, задължително трябва да сложите в вряща вода пастата, сложете ги, само минутка след това те вече ще омекнат и сами ще могат да влязат в тенджерата. Същото важи и за другите дълги типове паста, ето например лингуините, които са много приличат на спагети на пръв поглед, но както виждате те са плоски и дълги. Другият подобен тип паста са букатините, които са отново, да кажем, едни дебели спагети с дупка по средата. Когато ги сложите, не ги натискайте, не ги чупете, те леко ще омекнат и ще влязат в тенджерата. Необходимо е, докато ги варите, съвсем леко да ги разбърквате с дупчена лъжица, да кажем, за да не се слепнат. Това беше вторият ни съвет от поредицата за съвети за приготвяне на паста. Ако желаете, можете да посетите заведение All Life, където ще ви я приготвят сигурно бързо и много здравословно.